Харе Кришна, продължаваме с 10 глава на Бхагавад Гита. Съвършенството на Абсолюта. Всички удивителни проявления на сила, могъщество, величие, възвишеност в материалния или в духовния свят са само частично проявление на божествените енергии на Кришна и на неговото богатство. Като върховната причина на всички причини и основата и същността на всичко, Кришна е върховният обект за обожание за всички живи същества. Предаността живее в съвършеното знание за върховния. Както може би си спомниме, в 7, в 8 и в 9 глава Богът описваше своите и описва своите невъобразими сили и енергии, за да вдъхнови преданост в сърцата на независливите хора. В 10 глава, за да прояви и за да увеличи тази преданост, Кришна ще опише в детайли своите невероятни богатства, които и съвършенства, и могъщества, които преди бях описани накратко. Естествено е да уважаваме и да аплодираме личностите, които са много могъщи. И най-естественото е да обожаваме и да се прекланяме, да почитаме най-великата личност измежду всички, Върховния Бог. Кришна е източникът на всичко, което съществува. Тъй като Арджуна е скъп приятел на Кришна, Богът му дава знание, което е по-добро от това, което вече беше обяснено. Кришна прави това, защото Арджуна се наслаждава да слуша за неговата слава. Точно както един добър приятел харесва, обича да слуша за великите постижения, ако има такива, разбира се, на най-добрия си приятел. Слушайки думите на Кришна, за Арджуна е точно като божествен нектар. Това е един много прост тест, проверка за истинските приятелски отношения между двама души. Дали се радваме да слушаме за славата на нашите скъпи приятели? Можем ли също напълно чисто сърдечно и чисто сърце да се включим в тази възхвала на нашите приятели? Или грозното лице на завистта се появява върху повърхността на нашия ум? Завистта проваля, разваля всички видове отношения, духовни и материални. Затова Кришна разкрива своята слава на Арджуна, който не му завижда. И затова Кришна не се разкрива пред завистливите. Затова знанието, което Кришна ще разкрие в тази 10 глава и по принцип в Бхагавад Гита, е предназначено само за неговите предани, защото останалите непреданите са завистливи. Шрила Прабхупада дава пример. Ако имате малко дете, вие винаги си мислите за него и може дори да се опитате да споделите вашата любов с някои от вашите познати или колеги. Може да кажете: ей, ако знаеш, тази сутрин сина ми, той си играеше така, той каза тези смешни, много сладки думи, той танцува по този начин, той е направо невероятен. И за вас е много естествено да мислите и да говорите, да хвалите вашето дете. Обаче другите, които нямат любов към него, могат да бъдат притеснени. Те могат да кажат: абе, човече, стига толкова си говорил за твоето дете. Мръзна ни, писна ни, не ни пука нито за тебе, нито за детето ти. Защо се случва това? Защото това дете е ваше, не е тяхното дете. И затова те нямат любов към него. Те не искат да слушат за него. Затова Кришна разкрива себе си само на тези, които са свободни от завист и които искат да слушат. Чрез слушане от Кришна ние ще разберем кой е Кришна. Това е естествено. Ще го разберем като източникът на полубоговете и на мъдреците, които не познават истината за Бога, нито пък познават неговите богатства. Концепцията за Бога като за управляващ принцип
или за имперсонален брахман, може да бъде постигната дори от личности, които са материално замърсени. Дори те могат да стигнат до този извод. По пътя на логиката, както се казва. Личността на Бога обаче може да бъде разбрана само от освободени личности. Освободени от всички материални концепции, които са постигнали милостта на Бога. Затова дори великите мъдреци и полубогове не разбират Кришна. А какво да говорим за така наречените учени от нашата малка, незначителна планета? Някой казва, че полубоговете не могат да разберат Кришна, защото те са потопени в дейности на сетивно наслаждение. Те просто правят купони по цял ден на райските планети и затова е трудно, ако човек живее по този начин, трудно е да разбираш изобщо да се интересуваш от някакви философски, духовни истини. Има някаква истина в това, има логика в това, но това не е цялата истина. Защото дори великите мъдреци, които са непривързани към сетивното наслаждение, които се отдават на медитация, на аскеза, на отречения, дори те не могат да разберат Кришна чрез своите ограничени материални интелигентност и ум. Това е така, защото Кришна е източникът и на полубоговете, и на великите мъдреци. Никой не може да разбере Кришна, освен ако той не слуша от него или от негов чист предан. Така, Кришна е в уникална позиция. Той е различен от материята и от обусловените живи същества, защото той е нероден. Той е без начало, анадим, което го слага на страна, разграничава го, отличава го от тези, които са постигнали освобождение от материалните страдания, понеже тяхното освободено състояние има начало. При Кришна няма такова нещо. Той е вечно освободен. Освен това, Кришна е вечният господар на всичко, което съществува. Сарва Лока Махешвара. Докато полубоговете, например, които също имат силата да контролират материята и живите същества в Вселената, те управляват за определен период от време. Тяхното управление не е вечно. Дори Шива и Брама. Така, тези, които познават Кришна като различен, уникален от всички други, като върховната личност, която е винаги свободна от контакт с лоши качества и с материята, и като резервуарът, като източникът на всички удивителни трансцендентални качества, енергии, могъщества, тази личност става свободна от карма, от сарва, папа и прамучите, свободна от греховните си реакции от предишни животи и от този живот, които действат като пречка за разбирането и осъзнаването на Кришна и за развиване на преданост към Бога. Такава личност постига любов към Кришна. И така Кришна след това обяснява как всички качества произлизат от Него. Всички качества на всички живи същества са сътворени и създадени само от Кришна. От умът на Кришна са родени праджапатите или прадедите, тези велики живи същества, които са населили цялата Вселена. Така Кришна е източникът на всичко. Всичко, което открием, независимо дали е добро или лошо, източникът му е Кришна. Защото няма къде другаде да се появи. Естествено, Кришна не е отговорен за съществуването на зло и добро в материалния свят, на тези двойствености. Кришна просто дава възможност на живите същества да проявят своите наклонности, без да одобрява това, разбира се. Той предпочита, ако всички са в духовния свят и му служат с чиста любов и преданост. И той ми служи с чиста любов и преданост. Но винаги има, както Шива Прабхупада казва, винаги има живи същества, които ще нарушават закона, затова правителството винаги строи затвори. И така материалния свят е един такъв затвор за тези, които искат да забравят за Кришна и да се наслаждават отделно от него.
Дори тези, които познават свещените писания, не могат да опознаят Кришна просто чрез тяхната интелигентност. Кришна може да бъде разбран само когато той е удовлетворен чрез искрено правилно служене. Такова искрено правилно служене е възможно само когато човек е напълно убеден в величието и могъществото на Бога. Тогава той го приема с голяма вяра и се ангажира в служене без никакви съмнения. С други думи, както казахме преди малко, знанието за Бога води до отдаване на Бога. Ако наистина познаваме Бога, ние ще развием естествено желание да му служим, защото той е най-прекрасната личност, най-привлекателната личност. Самото име Кришна означава този, който привлича всички останали. И така този, който наистина познава Кришна, се ангажира в служене. Когато човек наистина осъзнае възвишеното положение на Бога, неговата абсолютна позиция, той няма друг избор, общо взето, освен да се ангажира в служене на Бога. И така, знанието, целта на знанието е да увеличи нашата любов към Бога. Затова ние не трябва да пренебрегваме опитите да осъзнаем, да разберем напълно колко велик е Кришна, защото като знаем колко велик е Кришна, тогава ние ще можем да се установим, да се концентрираме в процесът на преданото служене. И така, знанието за Кришна се състои от две части. Знание за неговите вибути или неговите могъщи енергии, които поддържат и активират този свят, и знание за неговата йога или неговите прекрасни трансцендентални духовни качества. Това знание е същността на Бхагавад-гита. Така, Кришна е източникът на всички духовни и материални светове. Всичко произлиза от него и тези, които знаят това, много щастливо се ангажират в негово правилно служене. Установявайки своята върховна позиция, Кришна след това описва резултатът от приемането на тази негова позиция с вяра и съответните действия. Ако човек приеме тази позиция и действа по съответния начин. Преданите на Кришна винаги мислят за него и те посвещават техния живот напълно в негово служене. Те получават голямо удовлетворение и блаженство, като дискутират темите, свързани с него, помежду си. Толкова много се наслаждават на това, че те на практика не могат да живеят без тези теми. Точно както рибата не може да живее без вода. Преданите се, както се казва в Бхагавад-гита, те се просвещават, просветляват се един друг за формата, качествата и красотата на Кришна. Те възхваляват Бога, който е океан от любов към своя предан и описват неговите разнообразни, изключително привлекателни и блаженни забавления. По този начин, като го обожават в тези различни форми на помнене, на слушане за него, на възпяване, те са удовлетворени все едно, че пият нектар. И те се наслаждават по същия начин, по който едно младо момче се наслаждава на усмихнатите погледи на едно младо момиче. Това са характеристиките на чистите предани на Бога. Те се наслаждават на духовно щастие от самото начало на тяхната духовна практика и с течение на времето това щастие само се увеличава. Така Кришна описа върховната позиция, своята върховна позиция във връзка с живите същества и с материята. И също той описа процеса, чрез който живите същества могат да го постигнат. Сега Кришна обяснява как той възнаграждава с най-висшето съвършенство на правилно служене неговите правилно даяни. На тези, които са постоянно предани на Бога и постоянно му служат с любов, той им дава интелигентността, чрез която те могат да го постигнат. Кришна, който е в сърцата на всеки, на всички живи същества и в сърцата на своите предани, за да им покаже своята специална милост, той премахва тяхното невежество с факела на трансценденталното знание. И той го прави лично. Кришна
показва такава милост, защото той е удовлетворен от предаността на своите предани. Тази милост на Бога зависи само от правилното настроение на отдаване. Тя не зависи от притежаването на някакви материални качества, като например богатство, сила, красота, интелигентност. Няма значение. Всички тези материални неща няма значение. Единственото, което има значение за Бога, е нашето искрено желание да го удовлетворим. Разбира се, това не означава, че преданите на Бога са простовати хора, необразовани, неинтелигентни. Няма как това да е така, защото, както вече казахме, Кришна лично от сърцата им разпръсква мрака на невежеството и им дава трансцендентално знание. Така че няма възможност, няма начин преданият на Бога да е неинтелигентен, да е глупав. Напротив, те са най-интелигентните хора в цялата Вселена, защото са разбрали смисъл на живота и са се отдали на Бога. Така, заключението е, че човек не може никога да разбере Кришна чрез своите лични опити, осланяйки се на своите интелигентност, на своя ум, на своите спекулации, въпреки че той може да продължи да прави това милиони години. Само чрез предано служене човек може да удовлетвори Бога и когато Богът е удовлетворен, той разкрива себе си в сърцето на своя чист предан. Сега стигаме до един много важен момент в изучаването на Бхагавад Гита. След всички тези инструкции, какво прави Арджуна? Как реагира на тези инструкции Арджуна? Това е много важно, защото то установява стандарта за разбиране и приемане на учението на Бхагавад Гита. Какво прави Арджуна? Арджуна приема напълно думите на Кришна. Той не изопачава тяхното значение заради завист. Например, когато Кришна заявява, че той е върховния, Арджуна не приема това в смисъл, че всички ние сме върховния, всички ние сме Бог. И просто така се е случило, че Кришна е реализирал, разбрал тази истина. Когато Кришна казва, че той е източникът на всичко, Арджуна не приема това просто като преувеличение. Това са примери за завистливи изопачавания на думите на Кришна, на ясните и простички думи на Кришна. А както вече отбелязахме, завистта винаги разваля и унищожава отношенията между живите същества. Точно както ние не бихме разкрили нашите интимни, тайни, съкровени неща пред личности, които ни завиждат, по същия начин Кришна не разкрива себе си пред непреданите. Нахам пракаше сарвася, йога мая самавритага, мудо мам набиджананти. Така, пълното приемане на Арджуна на думите на Кришна установява истинския стандарт за всички, които искат да разберат Бхагавад Гита. Всяко отклонение от настроението на Арджуна ще доведе до объркване. Кришна не е познат дори на великите полубогове и мъдреци. За да го разберем, е възможно, само ако стриктно се придържаме към ученията на ученическата последователност от духовни учители. Така, приемайки Кришна като върховната божествена личност, Арджуна потвърждава, че върховният Бог е различен от индивидуалната душа. Кришна е абсолютната истина, върховното независимо същество, Бог. Всички живи същества зависят от Кришна. И Кришна е източникът и подкрепата не само на всички живи същества, но също и на неговото имперсонално сияние от неговото трансцендентално тяло, Брама Джьоти. Брама Хипратишта Ахам, казва Кришна. Всички тези заключения могат да бъдат разбрани само ако следваме инструкциите на чистите предано дани на Бога в Гуру Парампара. Не е възможно да разберем Бхагавад Гита чрез така наречено академично образование. За нещастие, тези, които се гордеят с тяхното академично образование,
въпреки толкова много доказателства от ведическите писания, се продължават да се придържат към техните упорити, невежи заключения, че Кришна е просто обикновена личност. Тези, които са били благословени от духовния учител и от Върховния Бог, могат много лесно да видят колко глупово е това твърдение, че Кришна е обикновен човек. И те не си губят времето с спорове и с дебати. Процесът на отдаване на Бога постепенно разкрива удивителната слава на Бога и той е, както се казва в 9 глава на Бхагавад Гита, Сусукам картум авигам. Той носи трансцендентално блаженство и щастие. Върховният Бог разкрива себе си на преднадеяние в зависимост, пропорционално на настроението на служене, което има преднадеяние и на неговото отдаване. Като състрадателен предан, Арджуна иска да сподели знанието, което получи от Кришна, с всеки. Затова Арджуна моли Кришна да опише своите съвършенства и богатства, така че ние да можем винаги да го помним. За да облагодетелства обикновените хора, Арджуна иска, моли Кришна да обясни, да разкрие неговите все проникващи аспекти чрез неговите различни енергии. Така Арджуна моли Кришна как да му обясни как ние можем да мислим за Кришна, наблюдавайки физическите проявления на Кришна, т.е. материалния свят. Преди в Бхагавад Гита Богът препоръча, че ние винаги трябва да мислим за Него. Обаче, обикновените хора, които нямат любов за Кришна, не могат винаги да мислят за Кришна. Ние може да мислим за някой, само ако наистина го обичаме. Може да мислим постоянно за някой, само ако наистина го обичаме. Иначе нашето мислене, нашата медитация ще бъде прекъсвана. Затова, понеже обикновените хората нямат любов към Кришна, обикновените хора те трябва да мислят материално. Понеже Арджуна е загрижен за тях и за техния начин на мислене, той се опитва да им помогне, като моли Кришна да разкрие как той е всепроникващ в материалното творение. Тоест Арджуна се опитва да ни помогне на всички нас да помним Кришна, докато сме в материалния свят. Въпреки, че ние все още не го виждаме с нашите материални очи. Друга причина за молбата на Арджуна е, че Кришна казва, че ако човек е наистина убеден в неговото могъщество, той ще бъде вдъхновен да се ангажира в чисто предано служене. Затова Арджуна иска да слуша повече за Кришна, от самия Кришна. Така че той да бъде вдъхновен и всички, които слушат този разговор, също да бъдат вдъхновени за правилно служене. Има и трета причина за молбата на Арджуна. Тя е много проста. Той просто се наслаждава да слуша думите на Бога. И това е симптом на чистият предан. Така Кришна започва да описва своите съвършенства. Кришна се съгласява да опише само главните съвършенства, защото иначе описанието ще бъде безкрайно. Правейки това, Кришна се обръща към Арджуна с името Гудакеша, което означава този, който е победил невежеството на съня. За тези, които спят в мрака на невежеството, не е възможно да разберат как Върховната Божествена Личност се проявява по различни начини в материалния и духовния свят. Така, това обръщение от Кришна към Арджуна е много важно. Кришна се съгласява да опише своите различни съвършенства, защото Арджуна е над този мрак на невежеството. И
И така Кришна казва, че той е началото, средата и краят на всяко проявление. Кришна казва, че от измежду адитите той е Вишну, от светлините той е Слънцето, от марутите той е Маричи, а между звездите той е Луната. От всички веди той е Самаведа, от полубоговете той е Индра, от сетивата той е Ума и от и в живите същества той е жизнената сила. И така нататък Кришна описва своите съвършенства и накрая заключава, че той е семето на всичко, което съществува. Нищо не може да съществува без него. Няма край на неговите безкрайни съвършенства. Всичко славно, всичко красиво, величествено е просто частичка от неговото съвършенство. Кришна казва, че с една малка част от себе си той прониква и поддържа цялото творение. Така, описвайки своите проявления в материалния свят, Кришна ни дава възможност да свържем всички наши материални привързаности към с него. Да ги свържем с Кришна. Ако ние свържем всичко, което ние ценим с Кришна, постепенно ние ще разберем, че понеже той е източникът на всички привлекателни неща, ние сме в крайна сметка привлечени само към него. Ако едно частично проявление на богатството, на съвършенството на Кришна е толкова привлекателно, колко повече привлекателно ще бъде да влезем в контакт с източника на цялата тази красота, богатство, слава, знание, отречение и отречение. И отречение. И източника на всички любовни взаимоотношения, на всички раси. Акила Расамрита Мурти. Така ние постепенно ще разберем, че най-голямо удоволствие, най-голямо щастие може да изпитаме, когато сме в контакт лично с Кришна, а не с неговата енергия. И тези, които имат такова съвършено знание, се отдават на Бога, който е източникът на всичко.